Тихо. Здравейте хора, днес ще снимам за Тока Бока отново. Втори епизод. Първи ден. Сега ще влизам и ще почна да снимам. Ето. Хора, на мен много ми забавя да влизам. Не знам защо. Пишете в коментарите дали на вас би се случвало. Хора, ето много ми забавя, не знам защо. Хайде. Хора, май ще трябва да влизам отново. Ще чакаме. Готово. Так ме щях да кажа да чакаме 15 минути, а то вече е готово. Намали се. Хора, братовчетка ми каза, че след малко ще идва. Хора, братовчетка ми дойде до мене. Сега първо снимаме къщи. Аз се казвам Рая и ми е забавно. Хора, много ми забавя. На здраве. Не знам защо. Ако вие знаете, пишете в коментарите. Ето. Много е рано. Чакай да сложа бибероната. Къде? Хора, забравих да представя героите. Това е бащата, той е